Всеки трети наш емигрант избира Испания. Официалният брой на българските емигранти в Испания с социални осигуровки и лични карти е 160 хиляди. Сънародниците ни работят най-често като строители и монтьори, в селското стопанство като домашни помощници. 4 хиляди са предприемачите, а 23 хиляди децата в ученическа възраст. Най-големият проблем за българските имигранти, както и за испанците, е безработицата. Испания е силно засегната от безработицата. Българската общност, която работи от много години в Испания, получава помощи за безработица. Заради кризата в село Долно Осеново край Симитли вече започна вълната на прибиращи се от Испания. Голяма част от местните работят от години в Испания и Португалия. Надницата на строител била 35-40 евро на ден. Всеки един мъж от Осеново е бил в чужбина, в Португалия или в Испания. Да. Аз също съм бил там 4 години. И той, и бармана, всички хора. Семейството на Искра Каменова е в България от няколко месеца. Безпаричието в родината обаче я съсипва. Цялото семейство 5 декара работиме и нищо не получаваме. Субсидиите вече спряха. Тютюна не го взимат, не го изкупуват, развали се на хората тютюна. Няма с какво вече да се прехранят младите и изобщо вече и ние възрастните мислим да ходим в чужбина вече. Помощта за безработни в Испания зависи от трудовия стаж и осигуровките, както и в България. Минималната работна заплата в Испания обаче е 800 евро.